Добър вечер, дами и господа. Аз съм Валентин Касалов, а вие сте с предаването Паралакси, най-българската телевизия, телевизия СКАТ. Започваме тази вечер, за да ви информираме, за да станете свидетели на една от най-крупните далавери през последните години. Далавера за милиарди. По-точната дума е, говорим за далавера около половин милиард, малко повече, над половин милиард, която е източена, тези пари са източени от ядрената мафия. Тук пред мен тази вечер е един изключителен човек, който заедно с него ще говорим за тази ужасна, отвратителна мафиотска схема. Но по-важното е, че ако това точене е ставало през последните 5-6 години от АЕЦ Козлодуй, то сега, независимо от всички разкрития, които са направени, медии, правителство, включително и отговорни фактори от Европейския съюз и Европарламента, мълчат по въпроса. Схемите са толкова железни, парите са толкова много, че просто е невъобразимо за какво става въпрос. Последният случай е особено драстичен, защото са изчезнали материали, ядрени материали за около 6 милиона. На фона на тези 540 милиона, на фона на този половин милиард, разбира се, това е пренебрежимо малка сума. По случая са запознати, както ви казах, не само нашето правителство, което странно защо продължава да мълчи. Запознат е Цветан Цветанов, защото има 4 преписки за тази далавера. Цветанов продължава да мълчи. Запознат е Борисов, запознат е Трайчо Трайков, енергийният министър, но, както се казва, тук влиза в сила закона на омерта. Мълчанието е златното правило. Мълчанието, което осигурява точенето на български свежи пари. После всички вие се питате, уважаеми зрители, защо, откъде да се намерят пари за здравната реформа? Откъде да се намерят пари за пенсиите? Защо не падат ДДС-то на лекарствата? Защо ли? Защото тази схема, която тази вечер ще ви покажем, се източват парите на България. Нашите пари. Парите на нашите родители. Тези, които са си оставили живота, здравето и труда си тук в тая България, за да получават мизерни пенсийки. И всичко това се случва отново със съгласието на поредното правителство. Защото мафията цвят няма. Мафията няма син, червен, жълт. Мафията има един цвят. Това е цвета на парите. Било той зелен или какъвто е друг цвят. Въпросът е да се мирише на пари. Въпросът е тези пари да влизат в шепа негодници и в техните тъсти банкови сметки. Но има и нещо друго, че покрай това източване в момента АЕЦ Козлодуй и работата на АЕЦ Козлодуй е изключително опасна. Защо ли? След малко ще стане ясно. Останете с нас, за да ви разкрием всичко това, което всъщност казах една много малка част в своето резюме. И така, бързам да ви представя моя гост. Това е инженер Георги Котев, който е бивш главен експерт в АЕЦ Козлодуй. Човека, който разбуни, отвори шишето, пусна духа от шишето. За съжаление обаче, никой по никакъв начин, говоря за големите медии, говоря и за останалите отговорни фактори, се опитват да неглижират информацията, която той има. Този същия човек лятото обяви точно пред централата в Брюксел гладна стачка, за да бъде чут. Какво се случи ли? Това, което се случва там, където са замесени държавни фигури и, разбира се, милиарди евро пари. Просто беше прогонен от площада в Брюксел. И така. Добър вечер, господин Котев. Добър вечер, господин Касалов. Болезнена тема, много сложна тема. Така, да започнем с това, колко време сте работили в АЕЦ Козлодуй.
В АЕЦ Козлодуй съм работил в продължение на повече от 17 години, единствено и само в областта на ядрената физика, реакторната физика. Така. Значи, вие изнасяте изключително страшни, бих казал, факти и данни. Нека да фанем бика за рогата и да кажем за какво иде реч. Впрочем, тук имаме и документи, но да започваме. Започваме подред. Престъплението, което аз разследвам в продължение вече на 3 години, фактически стартира, практическото му изпълнение стартира през октомври 2004 година, т.е. точно преди 6 години. Тогава за пръв път започва практическата реализация по подмяната на стар вид ядрено гориво, използвано до тогава, с нов вид ядрено гориво. Какво лошо има в това? В това по принцип няма нищо лошо. Даже идеята като първоначално беше и правилна, и нужна, защото старото гориво даваше дефекти, изкривяваше се, пречеше на други реакторни органи да си вършат работата, в това число и се разхерметизираше част от него, цапаше основно оборудване и така нататък. Т.е. създаваше проблеми. Така че идеята като идея не е никак лоша. Проблема е, че не се внася това гориво в продължение на тези 6 години, не се внася това гориво, което би трябвало да се внася, за което е издаден лиценз от Агенцията за ядрено регулиране. Тоест, то е сертифицирано гориво по някакъв начин? Не, то не е сертифицирано. И не, това, което... Тоест, това е специфично гориво за този тип атомна електроцентрала. Така да го кажем на достъпен език. Да. Реално, новото гориво, което е трябвало да дойде, не отговаря на документите, които го съпровождат. Тоест, то е непознато, неизвестно, а според мен то е рециклирано гориво. Тоест, ако кажа втора ръка, хората ще кажат некачествено. Не, то не е некачествено, просто е втора употреба. Веднъж е използвано, след това е поизчистено от продуктите на деление, които са образували при първоначалното му използване. Дообогатено е с делящ се материал и се внася за експериментална експлоатация в АЕЦ Козлодуй. Така, казвате за експериментална експлоатация. Тоест, не отговаря на необходимите стандарти. Не отговаря, да, то не е проверено. Опасно ли е? Опасно ли е за работата? Има ли опасност и каква е реалната опасност? Със сигурност има опасност, защото то е непознато. То не е наблюдавано в практиката, то не е описано в съответните документи, както изисква нормативната база. Всяка една атомна централа по света си има основен документ, нещо като неин паспорт, който документ се нарича техническа обосновка на безопасността, на английски е Safety Analysis Report. И в този документ се описва абсолютно всичко от строителството до погребването на централата. Така, и за горивото. Нека да обясним. Всъщност, това ядрено гориво се внася в касети. Да. На колко време се подменя, колко струва една касета, за да можем да придобият нашите зрители представа? Да. Към месец май 2008 година със сигурност мога да твърда, че една горивна касета тогава струваше 875 000 евро. Една горивна касета? Една горивна касета. Колко касети трябват за АЕЦ Козлодуй? За АЕЦ Козлодуй в сегашния му вид, двата работещи реактора, средно общо за двата, за една година са необходими около 90 броя горивни касети. 90 броя горивни касети. А сега каква е цената на касетата? Сега може би надхвърля 1 милион евро, тоест, говорим за една година 90 милиона. Така да, ли? За една година 90 милиона струва горивото за АЕЦ Козлодуй 90 милиона. Добре. Защо обаче казваме, че ядрената мафия, после ще уточним кои са около ядрената мафия, източва тези пари? И как става на практика схемите? Схемата е много проста. Понеже горивото е непознато, нелицензирано, нетествано, то практически се експлоатира експериментално на територията на АЕЦ Козлодуй. В този случай търговската логика, икономическата логика предполага, че този, който си прави експеримента на наша територия, на наша база с наши експерти, би трябвало той да ни плаща на нас, вместо ние да му плащаме за това, че той си прави експеримент. Това е руската страна. Тоест, руската страна внася гориво с съдействието на ядрената мафия, точно гориво, което не отговаря на типа атомна електроцентрала, което не е тествано и което в момента всъщност се тества, т.е. ние сме опитните зайчета. Точно така.
Точно Това е така. страшно, което казвате. Страшно, не страшно, но това е факт. Веднага ми идва в така мъкъл това, което стана Чернобил. На повечето хора така им идва. Сега не бих плашил хората, не бих искал да ги плаша. Нашите типове реактори са друг тип, не е като чернобилския. И даже и да стане нещо много лошо, наистина, не би се случило чак такова нещо, каквото стана в Украйна. Но нещо би могло да се случи при положение, че наистина горивото е неизвестно. Така. Значи държавата до тук е платила приблизително 540 милиона евро за нещо, което всъщност не би трябвало да плащаме. Тоест, това е вид договорка между определена шепа хора, казано Абсолютно. ядрена мафия, и съответно тези, които доставят горивата. Това е руската страна, това е фирма Твел. Точно така. Руската фирма Твел. Тя е доставчик на горивото. Тя е доставчик. Да. Тоест някой е измислил тази схема. Добре. Да. Само, че тук имаме и... Кой всъщност внася горивото? Държавата директно ли ги внася? Не. Вносител е компанията доставчик Твел. Така твърди и бивши изпълнителен директор Иван Генов. Вече се оказа, че към октомври 2004 година, когато заработва тази схема с новото гориво, за първи път в до тогава 30-годишната история на АЕЦ Козлодуй към доставчика на гориво се прикрепва, те го наричат консултант, аз го наричам посредник, една малка, миниатюрна, нищожна българска компания от двама съдружници. Кои са те? Това са лицата Владимир Вушев и другия човек е с интересното име Спартак Кимон Георгиев. Каква е връзката с един бивш министър-председател? Да, бивш министър, първият отечествено-фронтовски министър-председател на България се нарича Кимон Георгиев. В резултат на третия му преврат, той участва в 3 държавни преврата и е една от най-тъмните фигури въобще в българската най-нова история. Но дали има връзка или няма, аз не можах да открия. Питал съм и хора, никой не можа да ми отговори. Така, добре, да се върнем от миналото, да се върнем към настоящето. Добре, всъщност каква е ролята на тази фирма посредник? Тоест, чрез тази фирма посредник се извършва този внос. Говорим за огромни средства. Да. Аз ролята на тази миниатюрна фирма, която те наричат консултант, значи да се сравнява този консултант от двама човека с гиганта Твел. Твел е съизмерим с Газпром, само че в ядрената енергетика. Тоест, това е наистина огромен гигант и да го съветват двама човека, които даже Спартак Кимон Георгиев, според мен, няма и квалификацията за това. Е смешно. Аз виждам ролята на тази малка българска компания като на пощенска кутия. Чрез нея да могат българските участници в схемата да си получават дела от пая, който заработват чрез това. Знае ли са какъв е пая, както го казахте, какъв е дела? Не, официално не се знае, но по мои лични съображения, аз предполагам, че до 20% от общата стойност се връща обратно в България и се преразпределя между хората, които обезпечават на местна почва. 20%, т.е. нека да уточним, за тези 6 години България е дала 540 милиона евро. Точно. 20% са 108 милиона, някъде там. Приблизително, да. Приблизително. Около 108-110, нещо такова. Това е всъщност, така да се каже, официалната или законна комисионна, може би. Която всъщност не е оповестена. Както са се разбрали, както са се разбрали. Обаче, аз задавам и другия въпрос. Добре, след като всъщност тая схема е измислена, и тя не е случайно, става въпрос не за нормално гориво, става въпрос за коренно различно гориво. Точно гориво, така. което на практика това си е вече престъпление, това, което се прави. Абсолютно. Не мислите ли, че в крайна сметка руската страна отделя много по-голям процент? Освен тия 20%, може би там отделят още някакви милиони, защото от една страна горивото не е както трябва, от друга страна възможно е горивото всъщност в предварителен разговор стана въпрос, че е рециклирано, рециклирано гориво. Тоест, себестойността на това гориво да не е
нормалната себестойност, позната в свободния пазар, а да бъде много, много по-евтино. И от тук нататък всъщност тези 20% възможно ли е да бъдат 50%? Да, възможно е. Вие сте абсолютно прав, че наистина себестойността на рециклираното гориво е по-ниска. Това е факт, установен чрез събрани от мен много документи от сериозни източници, Международната агенция, американски лаборатории, руски източници в това число. С колко пъти по-евтино е? Значи варират оценките, но според мен около 30% е по-евтино. 30% Около по-евтино? 30% е по-евтино, да. И мислите, че от тия 30% нашите българи няма да откопчат някой процент допълнително? Аз не им присъствам на оперативките, когато се договарят, господин Касабов. Ето това е ясно, да, но пък говорим само за мога да позната предполагам. Не, тя схемата не е позната, тя е уникална. Специално тази схема, тя е уникална. Няма в света такова подобно престъпление. Не, това е просто немислимо и невъзможно. Колеги, покажете, имам тук един доклад. Доклада е от Васил Хаджиев, директор дирекция сигурност на енергоснабдяването. Той е отправен до Петър Димитров, министър на икономиката. Това е бившия министър на икономиката и енергетиката по време на Тройната коалиция. И тук е много интересно, че той е доклад нещо като ревизия, където се казва, че са изчезнали 5 касети. 6 касети. 6 касети. Тоест, когато са правили ревизията, 6 касети с ядрено гориво ги няма. Изчезнали са. Така са изпърли. Всяка става въпрос за 6 кутии с лукум. Какво всъщност се случва? Ето го, колеги. Доклада, който виждат вашите зрители, даже и на страницата, която тече в момента, в него е изписано, че когато господин Хаджиев и екипа му са проверявали горивото в АЕЦ Козлодуй, като реакция на моя първоначален сигнал за това престъпление, те са видяли в, нека го наречем основно склада, където се държи горивото, са приброили 96 броя касети. 96 или 90? 96 броя касети те са приброили. Така. Малко по-малко от месец след това Агенцията за ядрено регулиране изключила договор и поканва една шведска компания, Студвик Нуклеар, да извърши измерване на един от изотопите, за да докаже, че уж горивото не било рециклирано. И именно съпоставката между доклада, който виждат вашите зрители, и протокола от направената проверка от шведската компания, времето в пространството е по-малко от един месец, изчезват тези 6 касети, защото шведа в своя протокол казва, че той вижда в същото помещение не 96, а 90 броя касети. Така. Да, къде изчезват касетите, само може да гадаеме. Те не изчезват, те не се изпаряват. Те по-скоро са преместени на някое друго място. Така че да не влияят на детекторите, с които шведа е измервал и фона на излъчването в помещението и изотопния състав на горивото. Нещо повече, понеже познавам технологията на движението и на контрола на горивото, смея да твърда, че реално, след като ние засекохме, че са липсвали 6 касети, документално това е потвърдено, реално би могло да отсъстват до 81 броя касети са могли да отсъстват от помещението. Абсолютно реално нещо. Добре, какво означава това? Откраднати ли са? Продадени ли са? Не са откраднати, не са продадени. Те просто са преместени да бъдат... Защо? За да не попаднат в полезрението на детекторите, които шведа е носил, за да мери. Добре. Да не се разкрие истина, да казвам по-просто. Така. Сега, преди да стигнем до въпроса докъде вие стигнахте в търсенето на справедливост и на истина, така за да ви обърна внимание, аз искам да ви попитам, всъщност, тази пъклена схема, тя не е от вчера, не е от днес, тя е от отдавна. Но за тази пъклена схема стоят определени конкретни лица, които я осъществяват. Над тях стои съответния политически чадър. Нека да започнем от тук. Да. Вие говорите 2004 година. 2004 година, да. 2004 година. Така. И оттам нататък, всъщност, кои са намесени в тази ядрена мафия? На най-високо ниво и носещи отговорност, надяваме се някой ден да я поемат тази отговорност, това са съответните изпълнителни директори на АЕЦ Козлодуй с техните екипи, считано наистина от 2004 година насам,
плюс съответните енергийни министри пак в този период. Ако настоявате, ще ги назовем и по име. Да, нека да ги чуем. 2004 година, когато започва схемата, изпълнителен директор е господин Йордан Костадинов. Имаме го, колеги, шесто покритие. Така, да, говорете те. Господин Йордан Костадинов за заслуги към развитието на родната ядрена енергетика или по-скоро Ето го. Да, същия. Беше изпълнителен директор на Козлодуй. Точно така. За особено големи заслуги той е награден да бъде един мандат народен представител от жълтата, вече никому неизвестна партия НДСВ. Така. Аз бих ви питал, вие дали сте чули някакво политическо послание или политически идеи или реализация от този господин. Аз не съм чул. Така, след него за няколко месеца изпълнителен директор е господин Иван Иванов. Иван Иванов. Буквално... Имаме го с 8 покритие. Да, Иван Иванов. Ето го. Така. Същия. Той е само за няколко месеца. След това уволнен с почести от тогавашния енергиен министър Румен Овчаров. И Румен Овчаров назначава неговия студентски приятел Иван Генов, третия поред изпълнителен директор. Четвърто покритие, ето го Р.Овч. Същия. Така, именно четвърто покритие Иван Генов. Да, именно по времето на Иван Генов и аз оповестявам за разкритото от мен престъпление. Така, всъщност те участват в цялата тази схема. Те участват по един или друг начин. Един организира, друг прикрива, трети замазва следи, четвърти получава пари и така. Всички участват. На тях обаче кои са? Тук споменахте едно име, Румен Овчаров, но той е малко по-късно. Не е по-късно. По-късно така се появява на сцената чрез протежето си Иван Генов, но реално, според мен, той стои в дъното още в самото начало на реализацията на схемата, защото Тройната коалиция, тя беше конституирана 2005 след изборите, когато Станишев стана премиер. Но реално тя управляваше и предишния мандат. Нека да бъдем откровени, защото в правителството на господин Сакскобургготски имаше и червени персони. Така че конците и в енергетиката тогава неминуемо в сянка са се дърпали от същото лице Р.Овч. Р.Овч. Да. Така. Тези пари обаче, хубаво, тези пари, говорим за огромни пари. Къде явно се прибират в банковите сметки част от тези лица. Щом ние с вас не сме ги намирали на улицата, най-вероятно се прибират. Но предполагам и се учитат в съответните централи. Да, със сигурност, но това са неща, за които само може да гадаеме. Аз със сигурност знам, че определени персони, поименно мога да назова, например най-висшето ръководство на АЕЦ Козлодуй по времето на Иван Генов, включително и самия Иван Генов, са си основали не една фирма, за да могат да си препират своя дял от участието в нея схема. Но това са по-малката част от парите, които те са получавали като в лично качество. А по-голямата част наистина предполагам, че са учители пред партийни каси за техни си дейности. Така. Сега тази схема продължава ли? Ами да, тя продължава, след като тя продължава и ще продължава докато последната горивна касета от този съмнителен вид не бъде изнесена от България. Това е причината аз да започна главната стачка в Брюксел, за да мога да ускоря процеса на разследване, изясняване на случая, внасяне в съд, осъждане и така нататък, до момента, до който това е възможно, защото ще дойде един период, когато това вече няма да бъде възможно. До тук всъщност вие сте подали сигнали на сегашното правителство. Колко сигнала подадахте? Аз съм подал 4 сигнала до Комисията за превенция и противодействие на корупцията към Министерски съвет с председател, вице-премиер и вътрешен министър господин Цветан Цветанов. 4 сигнала съм подал, като на първите 2 сигнала ми беше отговорено с доклади от инспектората на Министерството на енергетиката, подписани от господин Трайчо Трайков, в които се казваше, че разследване няма да има, поради простата причина, че от август месец 2008 година
Вестник 24 часа не е публикувал повече доказателства по случая и това е основание за Министерството. Това е абсурдно просто, което Това не е абсурдно. Аз съм го сложил в интернет. Това си е документ, те не го отричат. Там си има подписи и на шефа на инспектората, на министъра, резолюция. Да, той е съгласен с това нещо. И така ми е отговорено на първите два доклада. Третия мой сигнал, подаден до същата комисия, беше резолиран невалиден. Но всъщност там няма нищо невалидно. Аз продължавам да настоявам в случая да се разгледа. А те го резолират невалиден по проста причина, че вече два пъти са ми отказали за това, че пресата не ми публикува доказателствата. Но най-интересен е четвъртия мой сигнал, защото той касае именно тези 6 документално потвърдено изчезнали касети. Той е подаден, този четвърти сигнал, още на 20 април 2010 година, т.е. преди повече от 6 месеца, преди повече от половин година. До ден днешен в електронната форма, където се подават, стои резолюция необработен. Да, необработен. Сякаш говорим за 6 лъжици или... 6 лъжици, да. Необработени са. Да. Цветан Цветанов, нали, този стожер на законността, и борец против организираната престъпност. Да. Не забелязва, че 6 горивни ядрени касети на стойност сигурно над 6 милиона евро, които не са една касета е 2 пъти по-висока от вас, са изчезнали и никой не го интересува. Става въпрос за ядрен материал. Спирам за малко до тук. Спираме. Уважаеми зрители, за да преосмислим всички заедно изнесената до тук информация. Чухте последния сигнал, всъщност е необработен, вече стои месеци. Стожерите на истината, на справедливостта, на закона, човека, който прехвърча от престъпление на престъпление, Цветан Цветанов, всъщност, явно в момента се натъкваме на един абсолютен факт. Прикрива се едно изключително огромно престъпление. Изчезване на 6 касети с ядрено гориво. Да не говорим за останалата информация, която господин Котев е предоставил на органите на Министерството на вътрешните работи. Стена. Глуха стена. Отговор няма. Разбира се, ако трябва да се арестува някой журналист за това, че са снимани неприкосновеното свещено имущество на Цветан Цветанов, то немедленно, тутък си, веднагически и автоматично ще бъде арестуван. Само, че говорим, разбира се, за дребни неща. Тук говорим за нещо огромно. Огромно по мащаби. Престъпление. Мълчанието е ясно и категорично. Всъщност, аз не се очудвам, защото става въпрос за огромни пари. Огромни комисионни за една далавера, която е направена зад гърба на българският народ, рискувайки живота и здравето на този народ, и в същото време има един друг ефект. Източва се така хазната, българската хазна, и се прибира отчепани годници в техните джобови и банкови сметки. Тук имаме, ви говорите за Спартак Георгиев, Владимир Вушев. Всъщност това е съученика на Румен Овчаров. Ролята му каква е? Да, ролята му е, той участва в нея фирма, която е пощенската кутия за връщане на българския дял от... 13 номер, дайте, колеги. Дакси. Така. Той е пощенската кутия на Румен Овчаров. На Румен Овчаров и на българския клон на ядрената мафия, аз така го наричам. Българския клон на ядрената мафия. Да. И съученик на Румен Овчаров. Да, със студент. Студент, съученик, на близък приятел. Случайни връзки няма. Не, нищо случайно няма. Така, каква е връзката и ролята на Химатом Инженеринг? Химатом Инженеринг е фирмата, в която тази малка нищожна фирма от 2 човека, която всъщност по неизвестни причини, без никаква логика, изключила договор с гиганта Твел да ги консултира за транспорта на ядреното гориво от завода производител. Да ги консултира? Да ги консултира. Да, то е смешно, но те така ги представят нещата. Така.
Тук сега имаме една друга справка. Това е справката от всъщност Това е справка, част от кореспонденция между Държавна агенция Национална сигурност и АЕЦ Козлодуй, проведена през август 2008 година. 15 номер дайте, колеги. Справката, така. Има отдолу гриф фирмена тайна. Тоест поверително. Какво му е тайната на тази справка? Тайната е, че да не се разбере, че всъщност престъплението се прикрива, а не се разкрива. Тоест справката цели прикриване на престъплението, но не и неговото разкриване. Това ДАНС. Да, това ДАНС, Държавна агенция Национална сигурност. Нещо повече, аз май не ви казах в предварителния ни разговор, но преди да напусна България, аз близо една година съм подавал информация на ДАНС за извършващото се престъпление. И когато вече бях на 100% сигурен, че да, горивото е подменено и всичко, което бях събрал като доказателство тогава, бях предал на съответно агенти от агенцията, но те отказаха да започнат законови действия срещу извършителите. И това беше причината. С какъв мотив? Какво отговоря? Не, няма мотив. Няма мотив, просто отказват. Просто отказват. Неофициалният мотив беше, че без сигнал отвънка не може да се започне нищо в България. Какъв сигнал чакат? От зелените човечета? От Марс? От къде? Не знам. От ТНЛО някъде чакат сигнал. Не знам, господин Касалов. И аз това си почудих. Аз затова отидох отвънка да им подам сигнал отвънка, ама и това не помогна. Така. Сега. Отиваме вече към така задграничната ви сага. Да. Тази задгранична сага вие обявихте тази година, точно юли месец, гладна стачка пред централата в Брюксел. И всъщност вие обявихте, за да обърнете внимание върху този проблем. Безсрочна гладна стачка. Да. Така. И какво се случи? Какво се случи? И на 12 юли аз обявих безсрочна гладна стачка на площад Шуман в непосредствена близост до основната сграда на Европейската комисия в центъра на Брюксел. Гладувах наистина 3 дни, малко повече от 3 дни. Какво се случи на четвъртия ден? Дойдоха двама цивилни белгийски полицаи и ми казаха, че нямам законово право да стачкувам по този начин. Сърцето на Европа. Да, сърцето на Европа. Така. Да. Само ви прекъсвам. Да, и какво? Те поискаха от мен да си прибера палатката и аз ги послушах, като те ми обясниха, че според техните закони аз трябва да поискам разрешение от община Брюксел. Ако те ми дадат разрешение, бих могъл така да стачкувам. Впоследствие се оказа, че далеч не стоят точно така нещата. А как са? Разрешение може да се иска, когато протест е организиран, а нещо се организира, когато участват повече от двама или повече субекта. Когато субект е един, за каква организация става въпрос? Аз сам себе си да организирам. Така е, да. Тоест, нещо повече. Те ми твърдяха, че в Белгия не е разрешено да се гладува, да се стачкува. Още нещо повече. Те ми казаха, че да гладувам е цинично спрямо хората, които не могат да ядат, което е абсурд и смешно. След това съм се консултирал с белгийски адвокат. Нищо такова няма. Гладуват и то също белгийци и в знак на протест също и така нататък. Но както и да е, въпросът беше, че след като аз се разбрах с цивилните полицаи и започнах да се прибирам палатката, те постепенно така невидимо се изнесоха от площада, който не е много голям, а на тяхно място дойдоха 3 униформени и въоръжени патрулни полицаи, които смениха тона на разговора, започнаха да ме заплашват, да ме псуват, да се държат, меко казано, грубо. Аз поисках да се легитимира, те ми отказаха с аргумента: ти така ли разговаряш с българските полицаи? Да. Отнеха ми лично имущество, т.е. транспарантите, на които аз бях оповестил срещу кого и за какво стачкувам. Какво пише на тези транспаранти? На тези транспаранти пише, че аз стачкувам против Европейската комисия заради нейното бездействие по един уникален криминален случай. И че на другия транспарант пише, че протеста ми е под формата на гладна стачка. Те ми ги отнеха без заповед, без разрешение, без компенсации. Все пак това си ми е лично имущество, но белгийската полиция го направи.
Продължиха да ме псуват и да ме заплашват до момента, в който не ме видяха да напускам площада. Тоест, те направиха всичко възможно да ме изгонят от площада. Нямаха право до толкова, доколкото аз вече бях престанал да стъчкувам. Тоест, не нарушавам вече правила, закони, норми и така нататък. Исках да седна на пейката и да помисля какво да направя, как да постъпя от тук нататък. Те не ми разрешиха. Те искаха на всяка цена да напусна площада. Демокрация в действие. Ако не бях напуснал, те щеха да ме вземат в участъка, щеха да ме държат 2-3 часа и да ме пуснат. Ако задаваме следващия въпрос. Ако бяхте стъчкували и гладували, примерно за спасяването на белите мечки или на пингвините, или примерно на рядък вид костенурки там на ели кои си острови, дали реакцията на полицията ще да бъде същата? Не случайно ви задавам този въпрос. Предполагам, че не. Предполагам, че не. И не само на полицията, но и на институциите, и на пресата, ако щете. Някой обърна ли внимание тогава от страна? Впрочем, искам да ви кажа, че тогава почти никаква информация, беше пълно информационно затъмнение. Тук никой по никакъв начин не отрази това, което сте искали вашия вик. Просто ви е била запушена устата, то чрез нашите медии. Тук нищо. Някакво мълчание, някъде се прокрадна едно-две изречения, но ставаше въпрос, там някакъв си бе нещо. Така. Имало е затъмнение, но в интерес на истината имах контакти с български журналисти по време на стачката в Брюксел. Идваха и на място. Това е кореспондента на Българско национално радио госпожа Чепишева. Сега аз ви говоря за големи медии, говоря за телевизия, говоря за вестници, някъде се прокраднал в такава филия. Трути 24 часа също техния кореспондент беше и говорихме, но той поднасяше информацията изкривена, поради което ние след като аз разбрах какво той всъщност е писал. Как си му е реда? Да, както си му е реда, влязохме в конфликт, при което той ми каза, че той пред мен не е отговорен е пред читателите на вестника. Но всъщност той ги лъжеше, читателите на вестника, за това какво всъщност става, защо стъчкувам и как и цялата работа. С Националното радио също беше интересна работата. Те отразяваха до момента, в който да обслужат. Така се получи в крайна сметка, че те обслужиха идеята на министъра да каже, че той е дошъл да ме търси, но мен ме е нямало. Така, вие с кого друг сте правили среща? С Верена Ехолт сте правили среща или не? Не. С Ребека Хармс. Каква е тя? Ребека Хармс е евродепутат от Германия, съпредседател на Зелената фракция в Европарламента. Госпожата е известна в България, идвала няколко пъти. Така и? Какво се случи на срещата ли? Много интересно. Аз и показах документи, които документи говореха еднозначно, че Комисията по петициите към Европарламента е питала Еврокомисията какво те са направили по разследването на случая, който аз съобщих. Еврокомисията в лицето на господин Петър Фарос, директор дирекция ядрена енергетика към Комисарията по енергетика, е отговорил, че 2008-2009 година той неколкократно е влизал в контакти с мене, обменяли сме информация. Да, вярно ли? Това не е абсолютно вярно. Тоест това си е лъжа. Така. В същото време той изнася само информация, която е получил той от българските институции, Агенция за ядрено регулиране и АЕЦ Козлодуй, но която пък всъщност не е вярна, аз се оспорвам. Така, всъщност на практика получава следното. Директор на дирекция към Еврокомисията лъже Европарламента и евродепутатка казва, че нищо не може да направи срещу декларация с невярно съдържание. Добре, защо го прави? Целта каква е? Защо го прави? Честно казвам, не знам защо го прави. Ядрената мафия стига ли и до Брюксел? Според мен стига, да. Според мен невидимо. Ние не може да видим как. Не, с пари смисъл, интереса, да. Да, интереса. Аз интереса го виждам последния начин. И госпожата и господина са германски граждани. А интересът е следния. Година и половина след като аз оповестих за престъплението, изненадващо се натъкнах на свръхинтересни документи от интернет, от различни източници. Тоест не един, не два, 3 и повече източника намерих, които говорят следното. В продължение на 15 години 7 от най-богатите и най-големи и най-влиятелни и силни европейски държави, 6 от които страни членки на Европейския съюз, плюс Швейцария. Значи, това са Франция, Германия, Белгия, Холандия, Швеция, Великобритания и Испания, си изнасят отработеното ядрено гориво в Русия.
И само много малка част, по 10% от него се връща под формата на рециклирано гориво за повторна потреба. Това ли е всъщност повода за мълчанието, включително на Европа? Но и аз друг повод не намирам, господин И това е Касабов. може би и реакцията на полицията. Тези полицаи са били пратени, за да са пратени с заповед, с инструкции човека да изчезне. Човека да изчезне от мястото. Трън в очите. Да, защото има много голяма вероятност, естествено това е трудно доказуемо, защото всичко става тъмно на територията на Русия, но вероятността е много голяма именно това западно изнесено гориво да се рециклира в Русия и след това да се изпраща за експериментална експлоатация. Естествено, ние сме тук площадка, плацдарм за експерименти на всякакви негодници. Да. И това е вече двоен стандарт, това е вече шокиращо, че ние сме третирани ненаравно с другите европейски държави. Другите европейски държави гледат на нас като на то не е заден двор, като слуги. Може би като на колония, африканска колония, както едно време повечето от тези държави са имали в Африка, в Азия колонии, но понеже вече колониализма е забранен, ние сме някаква нова форма на колония на същите тези държави. И всичко това става благодарение на нашите родолюбиви, човеколюбиви български политици до един. Включително и сегашните. Включително и сегашните, да. Борисов е запознат, нали? Би трябвало, след като вице-премиера му знае, след като министър Трайков знае, съвсем логично е министър-председател да знае. Все пак това не е обикновено престъпление. Колеги, дайте 16-то видео. Така. На вниманието на министър-председателя Бойко Борисов. На вниманието на министъра на енергетиката Трайчо Трайков. През последните 6 години ядрената мафия е източила над 500 милиона евро. Отделно в личните сметки на няколко човека са влезли над 100 милиона евро. В тази схема са замесени лица около Р-Овч. Вниманието. Нека да пуснем и следващото видео, колеги. На вниманието на вътрешния министър Цветан Цветанов. 4 аргументирани сигнала са пратени до вас. Последният е по официален документ за изчезването на 6 касети с ядрено гориво от АЕЦ Козлодуй. Сигналът все още е неразгледан и необработен. Паралакс настоява за ясен отговор и конкретни мерки. Така. Ние настояваме за ясен отговор, но аз съм сигурен какво ще се случи. Отговор няма да има. Ще се направят на глухи, на слепи, така всъщност каквато е и практиката. Това, на което до сега вие сте се натъквали, както и ние. Разбира се, когато правим съответните разкрития. Всъщност аз не се очудвам, защото знаем биографията на Бойко Борисов, откъде идва и какъв стана. Знаем и биографията на Цветан Цветанов, нали? Той е бивш физкултурник. Човека, така че особено последните разкрития там с имотите му, явно има апетит, афинитет към недвижими имоти. Но моят въпрос, колеги, изпишете телефоните, но моят въпрос към вас е, добре, вие до сега заплахи не сте ли имали? Не са ли ви притеснявали? Нещо? Не се ли страхувате? Не, аз се страхувам, даже на моменти и ми личи, но директни заплахи не съм имал в интерес на истината, няма да си крива душата, но индиректни заплахи получих именно около гладната стачка, бидейки в Брюксел. Беше организирано едно мероприятие чрез вестник 168 часа. Той беше посланника на две от заплахите. Едната гласеше, че има вероятност да свърши земния ми път като Александър Литвиненко, руският дисидент в Лондон, където беше отровен с радиоактивен материал. А втората заплаха беше за посегателство над мои роднини в България.
А директни заплахи Не, директни не съм имал. Може би не бързат, защото все още се надяват, че контролират положението. А сега, добре, сега на кого разчитате? Ами сега аз съм дошъл в България, защото ме е поканил енергийния министър и ми е обещал съдействие по работата, по разкриването, но... Кога ще се срещнете с... Аз вече имах среща с него на 14 октомври, след което в края на срещата се случи много интересно нещо. Още в началото той каза, че до сега държавата изхарчила 2 милиона лева, за да неутрализира моите обвинения. Но на практика не донесоха нито един ред, нито един документ, с който да опровергаят каквото и да било това, което аз съм изнесъл. Тоест 2 милиона на хаос. Аз харча мои собствени пари, вече много над 50 хиляди лева съм похарчил, за да се бера и да констатирам този факт, свързан с това престъпление. Но министъра продължава да бави топката, образно казано, като не ми осигурява никакви условия и не търси отговор на задачата сред хората, които са похарчили 2 милиона лева, а ми дава на мене задача да му предложа конкретни стъпки, с които да продължиме. Аз съм ги подготвил, изпратил съм ги и в момента съм в режим на очакване. Какви са тези конкретни стъпки? Ами те са 3 конкретни стъпки. Едната от тях е по документален път да бъде доказано престъплението. Касае един документ, който Агенцията за ядрено регулиране крие, на базата на който документ са издали разрешението за започването на експлоатация на новия вид гориво. Другото направление от стъпки е свързано с тази шведска компания, която е проверявала уж горивото в АЕЦ Козлодуй, но аз искам конкретни неща да бъдат допредоставени като информация, документи, за да се види, че всъщност това е имитация на проверка, а не истинска проверка. Третото направление е пълен отчет за тези 2 милиона лева, за какво са изхарчени и какви резултати са постигнати. Така, имате ли някаква надежда? Ами, то как... Или това е просто неутрализиране от страна на Трайчо Трайков, неутрализиране на противника във ваше лице, може се водят някакви разговори. Как може да неутрализира? Той трябва да покаже реални стъпки и трябва да отчете тези 2 милиона лева и трябва да отчете какво ще направи по тези неща, които аз му предлагам. Не може да замълчи. Ако замълчи, аз ще търся някакви нови форми на протест. Кога ще бъде... Или чакайте просто да се бъде? Не, аз съм пожелал това да стане в рамките на една седмица и се надявам следващия понеделник, вторник, ако до тогава не получи сигнал, аз ще ги потърся, да питам какво става, какво ще правим и така нататък. Телефоните звънят отдавна, нека да чуем първи наш зрител. Ало! Ало, чуваме ли си? Добра вечер, господин Касабов. Добра да бъде. Преди да изкажа същността на моето мнение, просто се прекланям пред вас и пред вашия гост. Благодаря ви, че ви има. И следващото, което искам да ви кажа. Тези неща, което този смел мъж изнася пред вашата аудитория, просто е обида за целия български народ, но за самия народ не в негова по-отрицателна степен. Той е много положителен. Господи, този народ, господин Касабов, крайно време да разбере, че тези, за които е гласувал до сега, които е избирал, все са го крали, все са го манипулирали. И в крайна сметка този наш народ трябва да разбере, че този така наречен Европейски съюз е съюз огромен продължение на мафия. О, не! Съюз продължение така наречен Европейски съюз. Добре, благодаря ви. Нямаме много време. Ще ви така кратки бъдете, уважаеми зрители. Ало! Добър вечер. Добър вечер, намалете звука на телевизора си. Вие сте. Откъде се обаждате? От Софийско. Слушам ви, казвайте. Говорете. Значи последните 20 години самата държава е мафия. И се управлява от мафия. И скоро няма да има тази държава. Единствено тия, къде си спомнят старото време, ще останат само с спомните, че е имало някога държава.
Добре, благодаря ви. Вярно е, че само мафиоти ни управляват, но аз мисля, че България е оцеляла от много по-тежки неща. Ще оцелее и ще се оттърси от тези негодници, които я грабят. Ало? Ало, чуваме ли се? Ало, добър вечер. Добър вечер, откъде се? Големи уважения към госта ви. Благодаря, откъде се обаждате? Да му задам един въпрос. Откъде се обаждате? Съм и да разбирам. Предполагам, че тези касети с ядрено гориво са предмет на специален режим на съхранение, специален режим на движение, под специална охрана, специални хора. В този ред на мисли той как би обяснил да изчезнат? Какво значи да изчезнат? Те не могат да ги скрият в някоя пещера неохранявани, не може да ги носи на гърба си нито на Овчаров, нито някой друг. Някакви хора са ги изнесли, някъде са ги занесли, после някъде са ги върнали. Ако не е така да го обясни чисто технологично как би могло да стане това. Къде биха могли да бъдат изнесени обратно, в Русия или къде другаде. Просто въпросът ми е да се изясня. Те ще могат да изнесат такива касети, да ги скрият някъде, те могат да скрият и много други неща, които са много по-опасни. От тази гледна точка питам. Добре, благодаря ви. След малко ще му дам думата на госта. Виждам, че нека да пуснем още някой друг зрител. Ало. Ало, слушай ви. Генов съм, бивши изпълнителен директор на АЕЦ Козлодуй. Много бих искал да се включи към предаване. Включен сте, говорете, господин Генов. Господин Касабов, все пак аз се извинявам, малко по-отрано трябваше да напишете тези телефони, чакам се търпение. Вие се казвайте. Господин Котев, аз се надявам, че се познаваме с него. Първо, нека да каже, Котев, колко пъти ти направи опит да се свържеш с мен, да дойдеш при мен, да ми кажеш притесненията си, преди да започнеш да говориш от Виена? Господин... Познаваме. Ти си 17 години работиш в Централната, аз съм работил 30 години. Така, господин Генов, тези неща, които изнесе господин Котев, отговарят ли на истината? Сега ще ви кажа какво излиза от всички тези думи на господин Котев за това източване грандиозно на централата. Така. Цената на горивото за една година, последните 3 години, е 70 момент. Само за малко. Значи, казвате, че мълчат, никой няма да се обади. Ето, аз се обаждам. Да, чудесно. Аз съм човек, за който, чието портрет беше на вашето предаване. Така, сега пак. Така, слушам ви, говорете. Така. Каква е цената на горивото на една касета? Цената, те е под някъде към 800, от 820 до 880, но за този период от 2004 година до сега Централата е платила грубо между 380 и 400 милиона евро. Така, добре. Да ги сложим 400 милиона. Така. 400 милиона като български пари по курса са 800, грубо 800 милиона лева. Така. С това гориво, което не е имало, с което не сме имали проблем през целият този 6 годишен период. Вече от 2008 година изкарваме отработили касети от тези въпросни. Не сме имали нито един проблем. И сме произвели електроенергия за около 4,5 милиарда лева. Така, господин Генов, въпросът е следния. Това гориво... Произвеждайки 4 милиарда и половина с суровина, за които си платил 800 милиона лева, ти да ощетиш държавата... Оставете популизма. Сега питам, това гориво отговаря ли на стандарта, рециклирано ли е или е друго гориво, отговаря ли на стандарта на нашата АЕЦ? Разбира се, че не е рециклирано гориво. Така, отговаря ли на стандарта? Отговаря. И проверките, ние имаме лиценз, имаме разрешение от Агенцията за ядрено регулиране. Господин Котев... използваме това гориво, ние сме го използвали. Аз знам, че сте го използвали. И то свършило работата без да има забележки по него. Така. Тази шведска лаборатория, естествено, господин Котев казва, че ни вярва. Само, че това е независима проверка. Платени са пари на шведите да дойдат да проверят нашето гориво. Господин Генов... Базата на неговите изказвания, един момент. Направена е след това още една проверка. Прокуратурата разследва над година и половина този сигнал. Около 40 човека от Козлодуй са ходили да дават показания във Враца в следствието, хора от Агенцията за ядрено регулиране, хора от Министерството и излезе заключението на прокуратурата, че прекратява следствието поради липса на доказателства по това твърдение. Така,
Така, господин Генов, каква е тази фирма ИКАР, в която вие участвате и сте били посредник, ако не се лъжа? Какъв посредник съм бил? Съдружник. На какво съм бил? На какво съм бил посредник? Каква е фирмата ИКАР? Значи тази фирма ИКАР, Така, в която аз съм участвал, Да. тя е от 2003 година. Все пак аз тогава не съм бил изпълнителен директор на АЕЦ Така. Козлодуй. И на тази възраст човек е нормално да мисли и да прави нещо след като завърши работата си 8. Така, господин Генов. Не е престъпление. Това Никой не казва, че е престъпление. строителна фирма, от която аз съм излязъл след като съм станал ръководител в централата. Господин Генов. Никакво престъпление няма. Чакайте да ви питам. Добре, разбрах. Никой не ви обвинява тук в фирмата престъпление. Искам да ви питам, колко процента получава посредника? Тоест, те наречените специалисти, през които минава и се превъртат българските пари по купуването на тези касети. Окей. Ще ви кажа и по въпрос. И защо е необходимо посредник? Но, извинявайте, тази фирма, тя е явна, тя има в аписите, тя си има адреси. Нормално журналистическо разследване може да отиде, може и... Не ми отговорихте на въпроса, господин Генов. Проверят какви пари те са получавали. Чакайте, Те получават пари от ТВЕЛ, за това, че ги консултират. Колко пари се получава? Това питам, какъв е процента? От кого колко се получава? Ами фирмата посредник, която спомага за закупуването от руската фирма. Няма такива фирми. Как да няма такива фирми? АЕЦ Козлодуй има директен договор с ТВЕЛ и това, което го казва. Така, значи говорим за консултанти. Тук ме поправя господин Котев. Говорим за консултантската фирма. Какви пари получава? Ама тя ги получава от ТВЕЛ. Къде да я знае какви пари получава? Това се нарича връщане на пари. Господин Котев. За да ги господин Генов. при транспортиране на опасни Всъщност той ви материали по Дунава. Разбрах ви. Добре, благодаря ви, ще ви прекъсна, защото просто времето ни изтича. Така, дават ми знак, че можем да продължим. Сега, кажете ми, всъщност той ви обвини, че тези касети с ядрено гориво са съвсем в нормата и реални. Да. Така, тогава излиза, че всичко това вие си измислите, че в Брюксел сте били така от една голямо вътрешно желание да поглътувате. Да. Ако всичко това е вярно, нека да влеземе в съда. Значи, те имат парите, те имат властта, те имат инструментите да попречат така нареченото от него досъдебно производство да бъде приключено. Да, то беше приключено от доказано подкупен прокурор, апелативен, който 2 седмици след като прекрати делото беше уволнен дисциплинарно от Висшия съдебен съвет за връзки доказани с Красьо Чернички от Плевен. Уреждал си е поста заместник главен прокурор на републиката. Но сега... Исках да кажа накратко за господина, който попита къде са изчезнали 6 касети. Чисто технологично те не са изчезнали, не са се изпарили. Те просто са преместени в друго помещение. На територията на АЕЦ Козлодуй има къде те да бъдат преместени. Пример само давам, че това може да е транспортния коридор на някой от двата реактора. Така, искам само да коментираме и думите на господин Генов, който така дадахме му възможност да каже, но аз не можах да разбера. Той твърди, не знае колко е процента на тази консултантска фирма. Да. Но всъщност това се нарича връщане на парите. Точно парите, така. Които българския данъкоплатец, т.е. точно данъкоплатец, нашите български пари, се дават за купуване на това гориво. И обратно, чрез тази пощенска кутия, тази консултантска фирма, се връща... Се връща обратно. Той формално може да твърди, че не знае каква сума се връща, но механизмът е очеваден. Не е нужно да има такава фирма, не е нужно ТВЕЛ да бъде консултиран. Да чуем следващия наш зрител. Да. Ало. Ало, чуваме ли се? Ало. Слушам ви, откъде се обаждате. Добър вечер, господин Касалов. Добър вечер. Тодоров от София. Разбира се, първо искам да поздравя господин Котев, изключително достойно представяне в предаването и този човек направо буди поздравления у мен, защото отива на мястото там в Европейския съюз, търси правата за държавата България, не своите си права, което трябва да бъде адмириран. И ето е първото нещо, което искам да ви кажа, отношението на полицаите към един българин
вбред в сърцето на Брюксел. Как нас ни имат за втора ръка хора, които сме говорили много пъти тук и на никой просто това не му прави впечатление. И второто нещо, и въпрос искам да задам към господин Котев. Значи, това грандиозно според мен е престъпление на вкарване на според, както той казва, незаконно гориво, некачествено гориво за АЕЦ Козлодуй. Това е направо подронване устоите на България. Диверсиране на държавата и държавните интереси. Това направо си е за разстрел в други държави, биха постъпили така с тия престъпници. И въпросът ми е следния. Може ли, господин Котев, вие все пак имате някакви връзки да издирите хора от ТВЕЛ, от компанията, която вкарва ядреното гориво, хора да издирите, които са наясно, които знаят за този триъгълник интереси на вкарване и изкарване на некачествено рециклиране на гориво и така нататък, ползване на България като площадка, както се изразихте вие, да издирите такива хора и да дадат те информация за това направо невероятно престъпление, което се изнесе тази вечер в Скат. Благодаря за чуване. Добре, благодаря ви. Нека да чуем още един зрител. Ало. Господин Казалов. Слушам ви, откъде се обаждате. Ало. Да, вие сте откъде се обаждате. От София се обаждам. Слушам ви. На 16 август тази година Така. съм ви изпратил материал с едно писмо за беззаконията на Върховния административен съд, от който съм пострадал. Казвам се Христо Георгиев. Добре, вижте, имате ли нещо да кажете по темата, защото нямаме много време. Ама, вижте какво сега. Темата е тема, аз едвам се свързах с вас. Не мога нищо да ви отговоря. Гледате ли или няма да знам? Не мога да ви отговоря, просто аз получавам със стотици писма. Сега в момента в ефир не мога да ви кажа, защото не мога да се сета. Съжалявам. Ало. Ало? Ало, слушам ви, откъде се обаждате. От Бургас се обаждам, но вие искате да се говори по темата. Аз само ще съобща, че с нощ ще гледа повторенията на афера и там се изнесаха потресаващи факти за нашето управление. Повече няма да казвам нищо. Добре. Ало. Ало, чуваме ли се? Да, от Димитров за приемал. Господин Котев, към вас имам два въпроса. Не смятате ли, че вие отворихте очите на новите управляващи, къде да насочат вниманието си за нова печалба и нови доходи? Понеже вие им показвате канала, казвате им как тече канала, те привикват каналджиите, какво да прави катаджийския въпрос, какво ще правим сега, те ги включват в схемата, понеже си броят годините от мандата, те са само 4 години. Това е първият въпрос към вас. Вторият въпрос, господин Котев, нашата централа е тип ВВР, водно-водяной и енергийен реактор. Това е вода, това е така граждански реактор. Докато Чернобилски е РДМК. Аз в преди видео така четвърт на тая тема. Реактор большой мощности, канална или това е реактор тип Енрико Ферми. Добре, кажете си въпроса, ако обичате. Може ли така да разясните по-популярно на публиката, че чернобилския вариант е неосъществим и поради какви причини е неосъществим в България на Козлодуй? Добре, благодаря ви. Според мен, не знам, ще ви отнеме доста време, нямаме много. Ало. Ало, добър вечер. Добър вечер, слушам ви. Откъде се обаждате? Да, Паралакс ли е предаването? Паралакс, откъде се обаждате? От град Козлодуй се обаждаме. Слушам ви, говорете. Въпросът ми е такъв към вашият събеседник и вашият гост. Вярно ли е, че по времето на всеки ремонт на 5 и на 6 блок, хората взимат по 40-50, даже стигат, доколкото знам, и до 80 хиляди лева премиални? Така, добре. Вярно ли е или не е вярно? Възможно е, но аз не съм ремонтен персонал и не съм получавал такива пари. Не знаете. Просто не знам, да. Така. Ало. Ало, чувам. Да, слушам ви. Ало? Да, вие сте. Ало? Вие сте, говорете, в ефир сте. Господин Касаров? Откъде се обаждате? Господин Касаров? Аз съм, кажете откъде се обаждате. От село Смолян, от град Смолян. Ама, сега, намалете се звука на телевизора и ме чувайте през слушалката. Ало? Да, вие сте, говорете, казвайте. Аз съжалявам. Ало. Ало, да. Гошев, поздрави на Жоро Кащиев. Кажи на Касалов, излитайте тези 6 касети в 3 крега уранов окис, колко атомни бомби могат да се направят
Казвам директно, 6 им броя с атом заряд, всяка една по 1000 пъти. А вие кой сте? Не, това не е съществен въпрос. Той, господина, си мисли, че касетите сигурно са изнесени извън територията на централата. Не, те не са изнесени. Ало. Ало, чуваме ли се? Да. Да, говорете, вие сте. Да. Говорете в ефир сте. Извинявайте, само едно вметне да направя. Намалете звука на телевизора си. Искам... Следващия зрител. Ало. Ало. Чуваме ли се? Добър вечер, господин Касабов. Добър вечер, откъде се обаждате? От село Брандово, община Брандово, област Пловдив. Казвайте. Вижте, говорете по-бързо, не губете времето, защото остава по-малко от 1 минута. Предавам предаването ви и вашия гост. Така, благодарим. Господин Касабов, вашия гост е смел човек и нека да продължава така, но ако може да има свои съмишленици. Сам човек и сам воен си е воен, но вече това отмина. Сам няма да направи нищо. В България мафията си има държава и държавата си има мафия. Да, разбрах. Желая успехи! Добре, благодаря ви. Показват, не дават ни сигнал, че не удължават времето. Явно предаването е предизвикало голям интерес. Ало. Ало? Слушам ви. Добър вечер, господин Касабов. Добър вечер, откъде се обаждате? От Пловдив. Слушам ви. Главният виновник и главният прикривател на тая мафия, уважаеми господин Касабов, е главният прокурор Борис Велчев. Защото един врачански прокурор каза няма данни за престъпление. Апелативният прокурор каза няма данни за престъпление. И тогава това послание, което телевизия СКАТ отправя към цветановци и разни мафиоти и негодници, трябва да добавите до главния прокурор Борис Велчев, а не до тези, които прикриват тая мафия. Тези от ГЕРБ, които я прикриват и което вие сте изписали кой я прикрива. Главният прокурор Борис Велчев. Той трябва да даде директно обяснение и да даде отговор защо няма разследване. И в това разследване да се включи главният експерт Котев. Той да се включи като експерт и тогава да излезе наяви цялата истина. Иначе няма абсолютно никакво смисъл от това разследване. Както казва Байтошо, нема ладово. Така, само че нещата в България са объркани. От парламентарна република ние сме премиерска република. Главният прокурор обикновено винаги и по всяко време рапортува обикновено на премиера. Той се съобразява с премиера. Така че главният прокурор не е главен прокурор, а е човека, който козирува на премиера. Сега, господин Котев, господин Генов заяви, че тук през това време е произведено определено количество електричество, т.е. срещу тия пари е дадено електричество. Да, естествено. Така. Той се противопостави, че това не било източване. А какво е тогава? Ами, според думите на господин Генов, това е безплатен обяд. Вие вярвате ли в съществуването на безплатния обяд? Да, безплатен обяд няма. Безплатен обяд няма, но господин Генов и неговите там съиграчи в този отбор още от самото начало твърдят, че това е безплатен обяд. Ние сме на далавера, но такова нещо няма. Няма безплатен обяд. Така че примерите му са неподходящи и не вършат работа. Не, има престъпление. Мога да ви дам случай, като отидете в супермаркет и някоя компания рекламира нов продукт, който е неизвестен. Те обикновено го нарязват ако е колбас в чинийки, с пръчици, може да си хапвате така, без пари, нали? Това е безплатен обяд, за да убедят хората в качеството и добрите. Същото става и с горилото, само че не ни го дават безплатно. А ние го плащаме. Тази купичка с нарязана усиренце. Той твърди, че горилото е съвсем нормално. Той твърди, но той не смее да застане срещу мене в съдебна зала. Аз не се страхувам, затова съм и дошъл. Не, че не се страхувам. Страх ме от такива като господин Генов. Но въпреки това съм дошъл в България и искам той, Ръовч, другите изпълнителни директори, другите министри, техните екипи да се срещаме в съдебна зала и там да си говорим, а не през медиите, както на мен ми се налага, за да запозная хората. Нова проверка ще се прави ли на това горило? Трайчев. Значи, аз съм убедил министра, смисъл как съм го убедил. Аз съм му казал, че начините са два. Лесният начин е чрез документно констатиране, че горивото не е това, за което се представя.
ако то се противопоставя, т.е. Агенцията за ядрено регулиране пречи тази документална проверка да бъде извършена вече повече от 2 години. Ако това не се постигне, тогава ще се наложи ново мерене на горивото. Добре, забравих да ви питам, вие как установихте, че това гориво наистина е нередовно? Ами това сега трябва да навлизам в професионален жаргон и термини, които на ваш Но стоите за думите си. Аз стоя за думите си като експерт, специалист. Аз по хода на работата съм го установил, защото такава ми е била работата. Дава някакви отклонения в уредите? Дава отклонения в своето поведение. Опасно ли е? Ами, непредвидимо е. Непредвидимо е. Кое е интересното за тезата за безплатния обяд на господин Генов е, че да, новото гориво работи по-дълго, отколкото би трябвало по документи. Това е именно голямото отклонение. Има и други отклонения. Има прегаряне на горивни касети над допустимите норми и така нататък. Но това отклонение, то не е регламентирано. То трябва да има някакви последствия, които не са се случили тези последствия. И заради това аз твърда, че... Тоест, това е като ново лекарство, което може да убие пациента, може да го излекува, но може и да го увреди по някакъв начин. Обикновено новото лекарство се дава на доброволци, които подписват съответно, то е абсолютно безплатно. И на доброволци им се плаща. Плаща им се и така нататък. Всъщност ние си плащаме за това лекарство. Ние си плащаме, за да експериментират върху нас. Така. За това говорим. Ало, чуваме ли се? Добър вечер, да? Добър вечер, откъде се обаждате? В ефир сте, да, говорите. Да. Аз искам да задам на господин Котев няколко въпроса. Питайте, казвайте. Точно ясни. Така. Първо, какви са отношението му с господин Кащиев? Всички знаем кой е точно господин Кащиев. И да не гледа така към масата виновно, защото го виждам в момента какво прави. Сега не се карайте, ако ще имате въпроси, питайте. Ако смятате да се карате с моя гост, сега ще ви затворя телефона. Аз му задавам въпрос. Така, питайте. Какви са отношението му с Кащиев? Така. Втори въпрос. С каква дейност толкова се занимава в момента господин Котев и откъде той имаше 50 000 лева, както каза преди няколко минути, влади от джоба си, за да тръгне цялата тая зандания против държавата? По темата имате ли нещо да кажете? Аз темата чувам много добре за какво става дума. В момента се говори за рециклираното ядрено гориво, което се използва в АЕЦ Козлодуй. Говори се за източени 540 милиона лева. Евро. За това се говори. До момента вие говорите за рециклираното ядрено. Ами не сте слушали предаването, сега няма да се занимавам. Ало, намалете звука на телевизора си. Аз бих му отговорил за Ало, да, слушам ви. Добър вечер, господин Касалов. Добър вечер, откъде се обаждате? Да, вие сте. Откъде се обаждате? Обадите се на Мазари Софийско, знам за Бърска. Така. Заставам за мнението на господин Котев, защото скоро време съобщиха по медиите, че се извършват ремонти там на един от реакторите, 5 и 6 или беше реактор, не мога да си спомня, но се казва вследствие на горивото има напукани елементи на реактора. И горе-долу думите не съм специалист ядрен, но по думите на господин Котев това гориво смятам, че е оказало сериозно влияние върху реактора, за да се получи и казваха колко ще са загубите на самата централа следствие на спукване там по някакви тръби в ядрен реактор. Нека господин Котев отговори на този въпрос, който се тиражираше по официозните медии. Добре, сега ще ви отговоря. Можете ли кратък да бъдете? Нека да пуснем още един зрител. Ало. Добър вечер, във връзка с паралакс. Да, вие сте, говорете, откъде се обаждате? От Варна. Слушам ви. Намалете звука на телевизора си. Да, ще намаля сега. Така, слушам ви. Много ви моля по-бързо, защото никакво време няма. Да, вие сте, говорете, казвайте бързо. Да. Съжалявам. Уважаеми зрители, много ви моля, не знам, пришка ми излезе да повтаряме едно и също. Когато ви даде свободно, просто си изключете звука на телевизора. И тогава ще ми чуете през слушалката. Губим просто излишно време, за да ви обяснявам. Вие да ми чуете през телевизора, сигнала се бави, има микрофония. Ало, чувам ли се? Да, вие сте говорите. Да, слушам ви, откъде се обаждате. От село Буйново, област Смолян. Казвайте. Село Буйново, област
смена. Разбрах, казвайте бързичко, казвайте, че нямаме време. Искам да попитам как днеска РЗС обвинява този анекдот на автогарата. Той обвини председателя на Общинския съвет, доколкото знам, но това няма нищо общо с темата, съжалявам. Ало. Изключете звука на телевизора си, слушам ви откъде се обаждате. Ало. Така. Ало, чуваме ли се? Ало. Ало, чуваме ли се? Добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? Обаждаме се от едно далечно място. Къде Искам да зададем въпрос на вашия гост. Къде е това далечно място? Кажете ми къде е това далечно място. България е малка, няма много далечни места. Кажете откъде се обаждате. Обаждам се от Смолен, ако толкова много е важно, от Смолен се обаждам. Що ме питам, значи е важно. Така, казвайте. Така. Искам да попитам вашия гост от колко години не работи вече в Козлодуй? 2,5 години. От 2 години не работи в Козлодуй. Ако това е толкова важно. Много интересни хора. Ало, чуваме ли се? Да, добър вечер. Добър вечер, откъде се обаждате? От Петъч, господин Касаев. Слушам ви, говорете. Съвет предаването. Благодаря. Този гост вашия е много смел, но се изправя срещу голема мафия. Така е, вярно. Само имам един въпрос към него. Казвайте. Горивото, което се зарежда като нормално и това, което е фалшивото, като производство, какви киловати дават като касетки? Какви киловати дава като... Не, същите киловати Да, дава. като касети, като производство. Като производство дава същите. Да, същите. Даже новото даже дава повече, отколкото се очакваше, че ще дават. Но точно за това говорим за безплатния обяд. Така, сега, последен зрител. Ало. Намалете звука на телевизора си. Ало. Добър вечер, господин Касабов. Добър вечер, откъде Моите си? поздравения за вашето чудесно предаване и само искам да ви дам една препоръка. Стига сте обяснявали на зрителите да си изключват телевизора и така нататък. Който не си изключва телевизора, не го изслушвайте, директно го изключвайте. Това е елементарно. Не е толкова сложно да знаеш, че като се свържеш с вас, телевизора се трябва да се изключи, защото се получава микрофония. Така е, да. Благодаря. Благодаря ви аз. Така. Ало. Сега. Само да отговоря. Така, отговорете. На господина от София във връзка с въпроса му да търся контакти с руския доставчик Твел, някой да излезе и да каже. Това е малко фантастично. Въпреки това, такива опити съм правил чрез ваша колежка, руска журналистка от Радио Свобода, бившето Свободна Европа. Тя е търсила контакти не само с Твел, но и с завода производител, говорила е с хора, но като правило или са неофициални неща да се назвават, или просто отказват информация, т.е. това е трудно. Други интересен въпрос е за връзките ми с господин Георги Кашчиев. Какъв е той? Кашчиев? Господин Георги Кашчиев е бивш председател на сегашната агенция за ядрено регулиране по времето на правителството на Иван Костов. Ядрен експерт е, ядрен физик. В момента преподава в Виенския университет от години вече. И аз съм го търсил наистина, за да може той като експерт да си каже мнението по въпроса, по данните, които аз съм събрал. Така. Значи, моите контакти с него са следните. Аз съм се виждал с него само веднъж на живо в продължение на 2 часа във Виена през юли 2008 година. Спестите подробностите, да, защото след няма това време. съм имал 3-4 телефонни разговора и това е абсолютно целият ми контакт с него, въобще откакто се познаваме. В момента много отдавна, повече от година не сме се чували и аз не знам... Имаше един въпрос на един от зрителите, той споменава за някакво напукване там в реакторите. Да, тези дни в момента 6-ти блок принудително стои без да работи. Очаква се смяна на тръби, които тръби обаче се намират извън корпуса на реактора и поради тази причина аз не мога да направя ясна и точна връзка, категорично не мога да твърда, че именно това непознато гориво може да е причината за напукването на тези тръби. Ако бяха вътре в корпуса на реактора, да, би могло да се мисли в тази посока, но те са извън. Така, предпоследен въпрос, макар че той е много голям, но ще отговорите само с да или не.
Трябва ли ни АЕЦ Белене? Аз като експерт искам да има АЕЦ Белене, но не по начина, по който се прави това и да не е руски инвеститора. Това е друга голяма тема. Така, от тук нататък разбрахме, чакате Негово величество Бойко Борисов и останалите там буили около него да ви обърна внимание, които така, Трайчо Трайков. Да се надява. Така, и от тук нататък с това ли се изчерпват възможности, на които разчитате? Явно Брюксел. Надявам се да не се изчерпа с това, защото престъпление има, то е огромно, то е уникално и българския народ заслужава да си върне парите и съответно да види понесе отговорността извършителите на това престъпление. Каквото зависи от мене, аз ще продължавам да правя. Не са изчерпани възможностите. Винаги има нещо, което да се направи, така че да се продължи. Не слагаме точка, слагаме запитайка, защото сигурно ще правим с вас и продължение. Така, уважаеми зрители, просто независимо от удълженото време, всяко нещо си има финала и така на финала сме на това предаване. Смятам, че темата ви беше интересна. По-интересно обаче реакцията сега на тези, които ни управляват. Само, че реакцията е според парите и финансовите интереси, които регулират всичко това, което се случва в България. А парите, както разбрахте, никак не са малко. Аз доверие нямам на тези, които ни управляват, нито пък съм имал на тези бившите, защото, както казах в началото, мафията цвят няма. Там има само един единствен бог. Това са парите. А те се добиват с цената на много компромиси, газа на закона, човешки жертви или каквото си искате там. Благодаря ви, че останахте с телевизия СКАТ и предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и ви пожелава спокойна вечер и Бог да пази майка България.